В сега действащите разпоредби акцизната ставка е в размер на 152 лева за килограм, което прави акциз в размер на 93 стотинки за кутия. От БСП, които са срещу мярката, предложена от ГЕРБ, припомниха, че и премиерът Бойко Борисов е разпоредил законопроектът да бъде изтеглен. Как така ние ще приемаме поправки в закон, който влиза в сила от 1 октомври? Това е нарушение на закона за публичните финанси. Второ, има нарушение на правилника на Народното събрание и на закона за нормативните актове. Уважаеми колеги, ние многократно сме обсъждали въпроса, че винаги предложенията за промени в законите трябва да имат подробен анализ за въздействие от приемането на закона. В мотивите, които предлагат колегите от управляващата коалиция, няма никакви разчети какви ще бъдат в детайли, какво ще бъде въздействието върху приходите на бюджета и най-важното, какви ще бъдат промените в разходната част на бюджета. Мотивът на вносителите е, че с вдигането на акциза на новия вид тютюневи изделия ще влязат допълнителни средства в бюджета, които могат да се харчат за образование и здравеопазване. Верно е, че миналата година, ноември месец, ние приехме ниска акцизна ставка, но и верно, че никой не е предвиждал такова главоломно нарастване на относителния дял на тези цигари. Господин Гечев тук цитира 1-2%, аз ще кажа, че спрямо миналата година дела обема на продадените нагреваеми тютюневи изделия се увеличил с над 50% спрямо миналата година. Ако този ръст се запази, а аз мисля, че с подобни рекламни агенти и чудесната рекламна кампания, които спретнахме по телевизии и радиа, може би той ще бъде надхвърлен. От ДПС също се обявиха срещу вдигането на акциза. Йордан Цонев е категоричен, че в средата на годината няма как да бъде направена равносметка как вървят приходите. Освен това, законодателя изрично е предвидил и е добре да спазваме тази норма, промяна в данъчните ставки да се прави от началото на следващата година. Тук ще върна госпожа Стоянова към първия дебат в комисията, когато тези цигари въобще бяха извън закона. Когато самите производители, вносители и разпространители искаха в бюджетна комисия, ако се спомните, точно по същото време на годината, да въведем акциз, за да могат да ги внасят. И ние тогава им отказахме, защото било средата на годината. Мнозинството в парламента вдигна акциза не само на бездимните цигари, но и на ливната бира, като изложи бандерол. Уважаеми дами и господа, в този закон, освен за цигари, говорим и за бира. И тук говорим за тази бира, която е най-често потребяваната, именно в големите количества, т.е. на ливната бира. И от ГЕРБ искат да вдигнат данъка и на ливната бира, като се облага с бандерол. Нещо, което наистина е крайно недопустимо и се чудиме защо посягате и на това удоволствие на българските граждани. Социалистите твърдят, че никъде по света няма бандерол на наливната бира.